Здравейте, Хора, ще пробваме лага да е кукънче. ето такива. Имаме коконат. Кола и манго. Да. Добре, първо Ще пробваме коконат. Да, аз съм го пробвала, но аз съм го пробвала. Но другите не сме пробвали. Да. Вкусно ли е? Показвай! Да, много са вкусни. Много са вкусни. Да. Окей. Те са уникални. Аз ви. Ето я. Тя докато отваря колата, аз ям кола. Има вкус на коконат с карамел. Тук ми да взема ножица. Имаме домати даже. Да, домати. Това са на И я може да видите да, тук. Миришат хора на кола. да я пробвай. Ти гледа. Това е по-хубаво. Това е много хубаво. Мен това много ми харесва повече. Това се едно ядеш кола. Нали? Опа. Така. Секунда хора. И ще изяжда. Я ли може ли ножицата? Не я ли взе? Какво правиш? Ям. Не, сега ще пробваме това. Манго. С манго или Вижда на манго. И портокал. Покажи ми какво се прави. Да, чакай. Хора, искам да тагва там на Анди Студио, за да го я това клипче. На мен това ми е фаворит. Най-вкусно. Това има вкус на портокал. На плодове седно е. Някакво смути. Ама за мен най-много ми харесва това. Искаш ли сте на светло? Много ви благодарим и че гледахте това видео. Така че... Тагвайте Анди Студио. Чао!